Здравейте хора, аз съм Марти, сега сме на пъмп-трака и това там е Любо. И ще се опитам някои други тричета и за накрая ще се опитам да стъпя трипъл уип. Много искам да го стъпя и сега започвам. След дълъг и готин ден, защото стъпих трипъл уип, сега се прибрах и утре ще снимам още кадри от влогът и ще се видим утре. Дойдохме, малко се забавихме, защото имахме тренировки много, но сега почвам с загрявка, може би дабъл уип от там, уип кетч, фингър и почвам с трипъл. И започваме. Дойдохме на пъмп-трака след 1-2 дена почивка, защото просто паднах на криво докато се мъча трипъл уип. И като си починах 2 дена, вече съм по-добре, почвам с загрявка и за накрай трипъл уип. И започваме. Аз се прибрах и това ще бъде влога за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, лайк, сабскрайб и ще се видим в следващия влог. Чао!